И така, добър вечер на всички, кой работил, работил, баме целто я да фаща влака. Продължаваме с шеста част от серията Наказвали ни Бог. Въобще, как може си ги позволява тия работи? Как ние сме толкова добри, приятни, интелигентни и образовани хора. В четвъртата част, която на Фейсбука съм я кръстил Готиният татко и Махленският бияч, споменавам някои разлики между подхода на Бог, Готиният татко, когато така ни изпитва, и дявола, който като Махленският бияч идва на наби. И там всъщност не разделих ясно. Не разделих ясно за това, когато имаме изпитание от Бога и наказание от Бога. Тоест, това е едно и също нещо ли? И веднага трябва да се прехвърлим от другата страна, от черната страна, да разберем дявола може ли да наказва и може ли да да изпитание. И тъй като молитвата Отче наш, за който я знай, един от основните ключови моменти е и избави ни от лукавия, не ни въвежда в изкушение. Излиза, че това лукавия, много лукав е мазан хитър. И той подлага пред нас изкушение, припънки. Така че сега ще се лутаме между тези три думи. Наказание, изпитание, изкушение. За да разберем къде почва едното, къде свършва другото, или те вървят на няколко пласта. Затова казах, че е трудно за много от нас хората да разберем по време на шеста вълна. Бърсам в краката много. За да разберем по едно време, когато сме в трудно време, дали Бог ни наказва, дали Бог ни изпитва, или в случая дявола ни атакува. Така. Да не забравяме, още веднъж преди да го започна, че нашия Господ Исус Христос, ето му, аз съм си. Нашия Господ Исус Христос, като е бил в човешко тяло, е изпитал всички неща, които ние изпитваме. Глада, потението, умората, подхвърлянето от хората, психоатаките. Всички тези неща. Така че той идеално разбира тези, които живеят в човешка плът, колко са ограничени. Завалял дъжда, гледайте как се пръцка в дъжда. И идеалният застъпник и ходотай пред нас, за нас, пред Бога. Най-важното от всичко е какво ти лично мислиш за Исус Христос. Ти лично. Защото, като казах, че има категории от хора, при Бога категориите са две. И те се определят от това какво мислят за Неговия Син. Има хора, които се мислят за Исус Христос, че е велик духовен учител, гуру. Други се мислят, че той е един юдейски, израелски патриот от Мосад, който бил убит на кръста от Римската империя. Други се мислят, че той е там един пророк, един от важните или най-важния. Всеки си мисли нещо за него. Даже има някои борци в България, така се мислят, че
Исус Христос е гимнастик, който прави бицепс, трицепс на кръста. Така че е важно... Ти лично, то мисли за Исус Христос и оттам вече се определя в коя категория хора си. И след като се определил в коя категория хора си, може да очакваш как се отнесе Бог към тебе. Тоест, за да станеш християнин, няма нужда да се родил в християнска държава, нито баба ти и дядо ти са християни. Трябва ти лично да се обърнал към Бога за прошка на греховете си. Ако смяташ, че нямаш грехове, си много зле. Ще те оставя на времето да ти промени мисленето. Така. И когато извикаш към Бога за прошка на греховете и признаеш, че Неговия син е дошъл да се пожертва на кръста, не да прави гимнастика, не да се бори за израелските интереси, срещу римската империя, е дошъл да каже словото на живия Бог, на баща си, защото словото му имаше живот и всички, които го чуха, оживяха. И на всичкото отгоре Бог му е дал и власт в съдния ден да съди делото на всеки. И моето, и твоето. Да, като извикаш към Него, Неговата кръв, която се взява на кръста, повтарям, измива греховете на всеки, който се кае, иска да се промени пътя. Така, и оттам нататък вече, или си християнин, или не си, паспорта няма да оправи, дори ходенето на църква няма да оправи, и молитвите ти четат, и на слушалките си ги слушаш, и Библията на Исус да я знаеш, същата работа. Сърцето ни се ли обърни към живия Бог, да изкрещи, прости ми, и после да получи мир, и да каже: татко, аз те обичам. Което е свидетелство, че този човек се е новородил и Святия Дух е дошъл да живее в него, няма християнство. Ще го повтарям, докато го научите. И така, продължаваме с наказанието и изпитанието. Разлики между едното и другото. Сега, когато Бог ни изпитва, това не е наказание. Обаче, когато Бог ни наказва, това същевременно е и изпитание. Как ще отреагираме ние на наказанието? Дали ще се смирим? Ще се замислим за пътищата си? Съвестта ни ще проговориш, ни изчака 2-3 шамара мазан. И ще потърсим прошка, ще потърсим пътеводителя, да разберем къде сме сбъркали. Така че, изпитанието не е наказание, но наказанието от Бога може да съдържа в себе си и изпитание. Това трябва да е ясно. Когато по-човешки в семейството ние да речем наказваме нашите деца за нещо, ние го правим не за да ги отхвърлям от семейството. Те продължават да бъдат наши деца, именно защото нас не интересува за тях, какво правят те. Трябва да им определим граница за доброто и злото. Защото и Библията ти пише, който е баща, който не наказва сина си. Така и Бог наказва тия, които обича. Ако ти си без наказание, значи Бог не се обхожда, не се държи с тебе като със син, защото всички призовани синове минават през наказание, което ги усъвършенства. Така че наказанието е форма на възпитание. От една страна имаме Божията благост и любов и простителност, от другата страна имаме Неговата строгост и наказание и изпитване на вътрешните ни мотиви. Така че ако искаме да бъдем правилните хора, трябва да бъдем възпитавани с благост и строгост от Бога, не само с благост, лигавщина и благодат. Трябва да има и строгост, за да знаем, че злото е зло и доброто е добро, черното, черно, бялото, бяло. И да не стоим в силото, да не стоим в блудката позиция. Така. И когато наказваме децата си, ние не им отнемаме синовството. Ние ги наказваме с цел да се замислят, с цел да се поправят. Ние ги лишаваме от определени неща.
за да разберат, че ако продължат по този начин, ще бъдат лишени от още повече неща. По този начин се опитваме да събудим в тях отговорност, не се опитваме да ги контролираме чрез вина, но оставяме съвестта да проговори, защото всеки човек и убийца, и който и да е и най-паднал или долу, има съвест. Всички сме по комплект направени с един и същ софтуер. Затова, че някои така сме си хакнали защитните програми и съвестта ни останала глуха, сме дръпнали кабелите на кондорматора, това не означава, че я нямаме. И че в един момент може да изкрещи много силно, да се сепнеш. Така че ние се опитваме да помогнем на децата си да вървят в правилния път. Така и Бог се опитва на нас да ни помогне да вървим в правилния път. И ако се завилеем на ляво надясно, и така на подпира сини шамари. Бащински шамарите. Това е наказанието от Бога. Ей, Гуна, лакчето бързо и комфортно, това те беше много парно, това направим се спочи манерката е. И разбираме, че наказанията от Бога са с цел опомняне, сепване и предизвикване така на съвестта да ни говори, напомняне, че вървим по неправилния път, защото неправилния път обикновено завършва с доста лоши последици. И по неправилния път има още много пътища и пътечки към смъртта. Там обикновено дебни нашия враг лукавия. Така. Когато биваме наказвани от Бога, дявола пък същевременно с наказанието идва с едно изкушение да възроптаем срещу Бога. Да се усъмним в любовта му, да вземем да го проклинаме и много други неща. Така че основното оръжие на дявола е изкушението. Той го прилага по всяко едно време. Особено ефикасно е, когато сме в изпитание или когато Бог нарочно мълчи. Мълчанието на Бога по някой път е за да можем ние сами да решим някои работи. Без да се легаем, да си поемем отговорност. Друг път Бог мълчи, за да ни покаже, че не е съгласен. Димек, ти ме питаш, аз не ти отговарям, общо взето, ако тръгнеш и си чупиш глад. Мълчанието на Бога в някои от случаите е голямо изпитание за нас. Какво ще правим? Защото не може да си кажем, аз съм молих тук 3 дена, постих, умаляме газа, ти нищо не ми отговори, отивам ще съвжение за етая невярващата. Молих се, изпълних всичко, ти не ми отговори, мой си заспал, мой си на море, мой греш билярд. Извинявам се, Господи, ама любовта не ма чака, е виж коя бъде атрактивна, млада према по пижама, да сме двама, да сме год, мод, шакрака, шакрака и влизаш двата крака в батак. Няма нужда да се молиш на Бога. Господи, да взема ли невярваща жена? Тя много голяма любов имам. Много надежден партньор. Че готвя си облиш, пръсти си облиш. След като Библията ти е написана на чист български и на много други езици, да не се впрягаш с невярващо. Никога не се правим на главе и да изпитваме Бога да ни говори като някой ви се говорите от тон колона, но да искаме кошчето като кастофон с някакви молитви и да чакаме да ни говори. Защото този вид молитви са само един фасон, една проформа да замажим нещото, което вече сме го избрали в сърцата си. Затова Бог мълчи. Той вече ти е говорил словото. Затова ви се казва, четете Библията. Писаното слово на Бога вече е написано и трябва да го знаеш. И ако случайно някой ти проговори и се представя, аз съм Господа и тук ти говоря. И ти говоря обаче напреки на словото, нещо дрънчи лопака, тенкия, от сирен издънена, значи не е Бог. Така че,
Ако искаш Бог да ти говори, ти първо трябва да си чел словото, в което той вече е говорил. По този начин ти ще му засвидетелстваш, ще се интересуваш неговите думи. И имаш база данни да сравниш, като ти проговори някой дали той или не той. Така, той беше едно кратко лично отклонение за хората, които се чудят за кого са оженят. И така, по време на изпитание, особено когато Бог мълчи, и се чувстваме така сами и целия свят срещу нас, сме забрали всичките обещания на Бога, идва дявола, лукавия, мазния, и вика, остави го Бога, той те забрави. Ни си първия, ни последния в историята, дед Бог го забрави. Той дори Моисей, дето беше гъс, с него си пиеха кафетата и Бог му даваше с лазер да си играе, цялото му лице светеше 40 дена. И него не го пусна в обещаната земя. Накрая се намери там една причина и го извъртя, че Моисей се развикал на израелтяните, че били жени и спукал с сопата, скалата, напускал да напуска. Моля такъв дребдав това Бог, бе. Де че така? И Моисей ни влезе. Ти ко се мислиш? Половината му обещания са условни. Ако той, уней. Ама ако той, дъската в глата. При мен няма така. При мен всичко се изпълнява веднага. На мига. Аз няма да карам да си разпъш егото. Аз ще го накарам да се разплуи. Да се изпъни обалата на леглото. Да се изпъни. А не като Бога, забий го на кръста. Къде садо мазо е това Бог, бе? Това е тая вяра, бе, да се отричаш от най-хубавото живота, от единто и пиенто и тия 3-4 работи. Така че виждате, че когато съм в изпитание, именно тогава изкушенията на дявола върят заедно с изпитанието. И когато пък не сме в изпитание, нито сме под наказание, просто си вървим, но сме подложени на изкушение, т.е. на офанзива, настъпление от страна на самия дявол или неговите демони или чрез разни хора. Т.е. ние сме в изкушение, подлъгване си да са подлъзни, майте и лекичко. Тогава, когато Бог наблюдава изкушението от страна на дявола в очите на Бога е като изпит, като изпитание, дали ние ще удържим. Така че, мисля, че лекичко така успях да ви определя някакви моменти. Значи, изкушението е присъщо само на дявола. Бог никого не изкушава и никого не подканя към зло. Затова, че ако си по някакъв начин изкушен, подмамен, съблазнен, да извършиш зло, да знаеш, че дявола ти подпичва леко страстите, тлеещите страсти, ревностите, омразите, очността, завестта, гордостта, убийството, крамолничеството. Всички тези неща, дядя, е толкова болни, идват са бъскаме, са джаскаме. Бог изпитва хората. Изпитва ги, но не ги вкарва в изкушение. Тоест Бог изпитва и наказва хората, но той не ги изкушава, не ги подлъгва, не ги подмама да падна в грях. Това е против природата и святостта на Бога. Така, сега, може ли дявол да ни наказва? Че кой той че да ни наказва? Дявола може да наказва принципно само ако Бог му даде позволение. Дори може да ни атакува само ако Бог му позволи. Бог е в час за всички неща. И когато си в изкушение, когато си в изпитание, той го знае това нещо. Той го е допуснал да стане. Не означава, че всеки път на него му се иска да го допусне. Но някой път няма друг начин. И срещу нашите кора и тикви, кратуни, коравовратни вратове и необрязани сърца за костяли в лой, в мас. Нищо друго не помага. Ни кротки думи, ни благо отношение, ни шоколади. Помага единствено тегота. Тиготата, трудността смирява човешкото сърце, а благата дума го развеселява.
Така че, когато ние се възгордеем, сме близко до падане, защото високоумието предшества падението, а гордостта погубването. Така че високоумието, ако си вече в някакъв вид високоумие, си близко до падането. Обаче ако високоумието е така прасно в гордост, дръска, самонадеяна, си близко до погубването. Така че чрез смирение, има го Библията на много места, чрез цигота Бог предизвиква в нас замислени оттам опомнен и смирение. Така че наказанията на Бога са винаги за наша полза. Сега, аз бях казал, че някой път Бог наказва, въздавайки справедливост, заплащайки заплата, възмездие с цел ликвидация на индивиди, на семейства, родове, племена, нации, империи. И никой не може му кажеш две. Ако искаш, може му кажеш две, същата работа. Той има право на живота, защото той е началника на живота. Така че ако искаш живота си да го живееш, живей го според правилата на началника на живота, да не свърши с предчасна смърт и да се чуят хората, що така стана. Той уж беше много бав човек. Пък то се оказа, че бил педофил. И Бог вече не искал да го търпи, да мъчи малки деца и го ликвидирал примерно с рак. Бог не се удоволства в смъртта на нечестивия. Той иска да му прости, обаче нечестивия трябва да се обърне от пътищата си. Ако не се обърне, съответно, знаете, че заплата на греха е смърт. И обикновено смъртната присъда се изпълнява именно от дявола и неговите демони. Защото той е успял тази жертва да я измъчи, да я измами, да я извърти против Бога. И тя общо взето му принадлежи. Така че е неговата цел да ни отведе от Бога, от Божието Слово, от добрия път, да влезем в неговия път, в клопките, да бъдем съблазнени. Греховете не се умножат, той да придоби права и да изиска от Бога да изпроси смъртна присъда. Така че, ако сме против Бога или не сме заедно с Него, не сме с дявола. И Той ще владее над нас. Ще намятка от всякъде. За Него удоволствие да убива. Той е чулкоубиеца. Лъжеца, крадеца, измамника. От край време беше такъв, не стоя в истината. Кръвта на всички хора е тук по земята. Деца несправедливо убити. И в неговите ръце. На неговата сметка. Когато Бог въздава на някой, там винаги има справедливост. Защото той е върховният съдия. Той има право да съди. Дявола няма право да съди. Ама той си го присвоява. Така. Само да погледна и тук на лището, да не съм пропуснал нещо. И да завършам. Да не ми отнемам от скъпоценното време. Само давам пример с един библейски герой. Йосиф. Ама не Йосиф от Ариматия, идет отиде при Исус. Йосиф от Стария Заведия, братята му го продаваха и той отиде там и го наеха да работи економ, бодигард в един дом. Обаче жената беше много разпалена, много разжигосана и докато мъже го нямаше, и тя му скача на Йосиф и вика: "Ади бе, виж какъв си убав матко, смат израелец, бе, гръбни ма тук малко бе. Какво чакаш? Мъже ми удар, тя вече, тя кот беше, беше. Аз колкото повече удар, тя повече ма тресе тук. Ади бълмче." Йосиф каза: "Уважаема, нали, госпожо Петефриова, ще ме извинявате, космат, че съм космат, съм млад съм, луд съм, як съм, обаче не мога аз да направя тази работа. Първото, което е, не мога да съгреша срещу Бога, защото аз съм вярващ човек. Не мога да правя прелюбодейство. Второто, което не мога да се греша срещу твоя съпруг, защото той ме е приел тук и ми гласувал доверие. И трето, което не мога да се греша срещу себе, защото аз имам чест." И тя му каза: "Тай ли ми скине на мръсена? И не щеш да ме опъниш, а?" И развика се, разкрещя се, напръска го с парфюми, фърли си вуалите и вика: "Край, той искаш да ме изнасили, изви ми ръцете, аз се направих, че викам." И додоха бодигардовите и го намериха там.
И тя го вини, че искал да изнасили. Значи, какъв е извода? Не оставяйте с жена чужда в една стая, особено пък ако е в позиция на власт. Ама не оставяйте, учете някъде надалежи, няма свидетели. Аз така съм си патил малко от тия работи, без така да ги осъзнавам. И ви го казвам да го знаете. Със своята си жена може си останеш в една стая. Препоръчително е да го направиш даже. Така че виждате, че в момента, когато дявола чрез жената на Питиефри изкуши Йосиф да се греши срещу Бога, срещу гостоприемството на мъжа и срещу самия себе си, принципите и т.н. Това беше изкушението на дявола. Обаче, това беше като изпит от Бога. Тоест, Йосиф се намери в изпит. Значи, изпита на Йосиф беше чрез изкушение. И там също е имало известно така мълчание от страна на Бога и ни обещания, които Бог не ги изпълнява. Така че Йосиф е можел да бъде разочарован. Каза, аз бях верен, тук ме продадаха, в затвора ме фърлия, тук ся додох, верен съм една стинка, не взимам тая кома натиска, аз старая да бъда такой, накрая его на удържах на честа, запазих тук благоприличието, Господи, това било, това било, пак ме вкараха в затвора, обвиниха, аз пръст не съм набутнал. Е, ти пак не се застъпи за мене, поне да бях преспал с нея. Със сигурност дявола е такова с такива мисли. Дявола знае как да цъка, да калве по нашите слаби места. Така че отхвърляйте всички тия мисли и приговаряйте си в главата Божиите обещания. Четете Словото. Словото е меча на духа, изговореното Слово на Бога. С това трябва да имаш Библия, а Библията да я знаеш на Исуст. Не да я цитираш. Трябва да я знаеш вътре в сърцето си. Да разбираш принципите, които са заложени в изреченията от думи. С това искам да завърша. И ви казвам, кога сте в изпитание, дори Бог да ви наказва и строго да ви наказва, той няма да предаде на смърт. Защото неговото наказание е с цел усъвършенстване, с цел промяна, с цел смирение. Кога сте в изкушение, също не са бойте. Или в изпитание, чрез хора, чрез обстоятелства. Уповайте на Бога. Винаги виждате нещата в духовния свят, но Бог е винаги верен. Пак продължавайте да се молите и да му благодарите, защото той обещал, че и по време на изпитанието ще даде изходен път. Ако пък изходният път според неговата воля е да умрете, умрете с достоинство, умрете с чест, с неговото име на уста, защото директно отивате в царството му. А това е най-голямата привилегия. Лека вечер от мен.